Здравейте, аз съм Шарох Хекси и както виждате днес играем самоубийствения човек. И да продължаваме. Това ниво не изглежда никак лесно. Защо ли си мисля, че няма да успя да го мина? Оф, добре. Атомна централа или ТЕЦ? Сега ще разберем какво е точно. Окей. Не ми дава да вляза. I don't have permission, fuck бе. Нямам право така. Да разгледаме сега. Тук има път нагоре. Какво е това, бе? Добре, не ми дава да вляза. Окей. Той не също да реши мина от там или от тук, като гледам. Оу. Нямам право ли, бе? Ами. Значи остана стълбата единственият избор. Така. Ами да потегаме нагоре. Като гледам, май трябва да взрива. Там пише нещо nuclear explosion или не знам. Добре. Така. О, това не може да ме засвари. What? You shall not pass. Ето за това май ми трябва. Добре. Хвърлям пая жина. И съжалявам, не мога да дигна в момента. Супер! Това ме кефи как пръска. Опа. Тук ще успея да го целя. О, да. Изобщо не видях даже, че е там. Сега какво имаме тук? Това трябва да го бутам, не трябва ли? Не знам, аз си го бутнах. А, той е горе. Чакайте, не, дори да ги бутна на света. Има голям радиус като цяло, това ме радва. Тук имам друг. О, имаме зум. Бутона е там. А къде ми е изхода? Аха, горе. Окей, значи трябва да си наредя пътя. Както винаги. Его той продължава да ми говори, че няма да мина. Ти пък ще кажеш. Мисля, че така е добре. То даже не знам дали това ми е нужно. Я да пробваме. Аз ако скоча и стрелна, мисля, че ще успея. Вярвам в себе си. О! Аз съм про. О, да. Вау! Това беше добро. Иначе ще се разкарвам. Добре, тук съм май. Ох, то как се чува. Ако има хора, ще ме чуят 100%. Пах ти голямата лаборатория. Къде трябва да го пъхнато и? Сектор 5. Мм.
пък не е тук. Ей, трябва ми такова. Фак, добре, че това пусна стълба. Защото трябваше да се връщам от началото. Стойте, някъде тук имаше, видях. Тук, добре. О, той има 1000 места. Супер. Па, ти сложиш до ниво. Имаше още една врата. Ей, там. Тя пак за какво е? Чайте да видим. А, тя е за статуйката, окей. О, о! Ох, скара си къла. Locked, unlocked. И сега. Memory. О! Wait, what are you doing? Почва да говори несвързани неща. Извадих му мозъка. Сега вече би трябвало да ми даде да мина, нали? Але хоп! Апокалипсис, край! Не! Изчезнах от света. Минах го доста бързо. Очаквах да се забавя повече. То вече само по логика трябва да вървиш и да следваш нещата. Какво за бог е това? Сега ще разберем. Това е куче, кой смея лая, ще го рубя. Това е фак. Смей се. Какво направих? 7, 6, 5, спри! 4, 3, 2, 1. System activation. Ха? О, трябва да отворя нещо там. Ау. Ама аз го прецаках. Чайте, чайте, това не трябваше да. Това не трябва да си остава така май. Аз после не мога да го отворя, бе. Какво трябва да сложа там? А. Това май бъгна. В началото стоеше отворено постоянно. Сега да искам не мога да направя нищо. Я да видим. Дап. По пъти винаги каквото е трябвало да става, трябва да добавя нещо. Тук няма, като гледам какво да добавя и като гледам май трябва там се добавя. Ох, рестартирам нивото. За всеки случай. А чайте ме, пак е затворено, what? Why the hell? Ми добре тогава. Как да стигна до там? Това да рече мога да го отместя. Чайте да разгледам. Троп. Ходя като прасе. Я статуйката, стойте си я взема. Ай хоп, супер. Така. Да видим сега какво може да направим. Оу, пътя нагоре объркан. Това мога да го бутна, бе. О, мога, аз съм господ, супер. Така дали ще успея скача, да видим сега. Много, много оплескано ниво. О, даже са ми оставили чук, благодаря ви.
Фрас! Който е? Кой е това? А защо е затворено? Не, отворете ми! А! Оу, май се досетих какво трябва да направя. Фак, къде го фърлих? Така, значи, видяхте, че като го натисна онова, остава 10 секунди. Това се кога, дали ще може да се щупи, бе? Къде чука? Я. Значи, плана е следния. Чупя това отпред стъкло, да не се щупите, защото не знам как ще стигне, нече. Я да видим. Добре. Хвърлям това. Това нещо може би трябва да пъкна вътре. Не знам, тук има ли къде да се пъкне. Я. И? Уху! Мале, как ме измука само! Вау! Окей! Това ми хареса, беше яко ниво. Обаче... мисля, че няма да имам време за себе, защото понеже... няма да стигна. И да! От тук ще приключвам с това видео, надявам се да ви харесало. Ако е така, мога да го харесате, да оставите ми коментар и да се абонирате за моя канал, за да намесите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до описанието. И горичи гляхте, бай бай!